Е така. И тая Тесла, да гледаш в голяма стена, имаш възможност да гледаш кутия и се виждат, какво казахме? Сега ще ти Е, там тия двете това по-далеч. тук ти е затворено и това, ето до тук. Не бе, защо това да ми е... Да, само че тя направи хората да си така. Еми да, защото Ще караш имам провокации, да, различни пъти. Където всичко да е такова в бъдещето. Използвахме повече от 45 броя дървени USB плоскости, 35 броя дървени греди, 17 000 броя рапидни винта и още толкова броя метални кутии. Участваха основно 3 майстори плюс още 3 доброволци, които пътуваха от Попово до Габрово и обратно. Изминати са общо 1150 км. За 3 дни са сглобени почти всичките стени. Започната е работа за поставяне на металните кутии върху дървените стени. Една по една металните кутии се закрепят с рапидни винтове общо 17 000 броя. Работният процес отнема повече от 6 дни, ключови моменти от него са заснети. Остава работата с артистите и танцорите. Създаване на музикална партитура, структура за хореография и сценарии за оживен диалог между спомени, фикция и истина, изправени сами със себе си срещу 4 фиксирани стени с блестящи метални кутии, които ще разказват своите истории. Ние бяхме там и сега сме тук, е проект за вдъхновението, за оцеляването, надеждите, съзиданието и усърдието на хората. Очакваме ви на 28 февруари от 15:00 часа. В Габрово, център Кристо и Жан-Клод, за да споделим нашият опит. We used more than 45 pieces of OSB boards, 35 pieces of wooden beams, 17,000 pieces of rapid screws and the same number of metal boxes. Mainly 3 craftsmen plus 3 more volunteers participated, who traveled from Popovo to Gabrovo and back. A total of 1,150 kilometers were covered. Almost all the walls were assembled in 3 days. Work has begun on placing the metal boxes on the wooden walls. One by one, the metal boxes are fastened with rapid screws. A total of 17,000 pieces. The work process takes more than 6 days. Key moments of it are filmed. All that remains is to work with the artists and dancers, creating a musical score, a structure for choreography and scenarios for a lively dialogue between memories. Fiction and truth, facing each other against 4 fixed walls with shiny metal boxes that will tell their stories. We were there and now we are here, is a project about the inspiration, survival, hopes, creation and diligence of people. We are waiting for you on February 28th at 3 p.m. in Gabrovo, Center, Christo and Jean-Claude, to share our experience. И отново сме в този град Габрово с не много амбициозен проект в амбициозно пространство. Ето едни млади хора минават и не знаят, че тук ще бъде един голям европейски център, където ще се тъче бъдещето на културата. Зад мен е река Янтра, обрасла с нахалната природа, но по-надолу дерето е изчистено. В централната част е пораснала една красива, много хубаво зелена трева и там едни прекрасни облаци, които носят някаква надежда.